Сега да ви кажа на ухо, че вече разбрах как се казва и танца, който ще видим след малко. Тук видяхте ги вече нашите гостенчета от Румъния. Те се подредиха на сцената, а танца, който те ще играят, ще залагате ли как се казва? Страхотна еуфория ще настане тук. Може би вече ви подсказва нещо това, защото танцът, който те ще играят, ще бъде еуфория. Освен ако не можем да намерим тази музика и изиграят нещо друго. Не, ще играят еуфория. И нека пак да използвам възможността, нека пак да използвам тази пауза от танци, за да ви кажа няколко думи за Румъния. Тя е разположена в крайните източни части на Европа и обградена от държави като Молдова, Украина, Унгария, Сърбия и, разбира се, България. Румъния напомня на романски езиков остров. Това има своето историческо обяснение, тъй като в миналото територията на днешна Румъния в продължение на 160 години е била римска провинция. През вековете румънският език е бил обогатяван от славянски, унгарски, турски и български. Ще бъде еуфория. Аплодисменти за нашите гости от Румъния.